голям успех премина участието на Ловешкия театър във фестивала Дни на комедията в Куманово, Република Северна Македония. Актьорите събраха овациите на северномакедонската публика с играта си в пиесата Службогонци на Иван Вазов, чийто режисьор е Николай Орумов. Българското представление е седмото поред във фестивала, който започна на 28 септември и ще продължи до 14 октомври. Организатор е Националният център за култура Трайко Прокопиев в Куманово. Визитата на Ловешкия театър се осъществява с подкрепата на Българския културно-информационен център в Скопие и Министерството на културата на България. Екипът на Драматичния театър в Ловеч показва, по думите на Орумов, една актуална пиеса, макар написана от Вазов преди 120 години. Актуална, може би защото е истинска, написана от Вазов, след като той се е отвратил от това, което е изпитал на гърба си, бидейки само една година министър на народното просвещение. Може би пророческа също, както Вазов е написал последното изречение: правителството падна и винаги правителствата в България падат. Ама аз тогава ви се поклоних! Не помните! За трупата на Ловешкия театър казва, че актьорите са мечта. Невероятно талантливи, отдадени, предани. От тях най-голямо вълнение да се качи на сцената в Куманово е за северномакедонецът Георги Трайков. Той е от Струмица, но 10 години е в България. За Ловешкия театър играе от 5. Не за пръв път обаче се качва на сцена в родната си страна. Аз ще ги дарам да бежам! Иди им кажи! Чакат ме се на улицата, трупат се в коридорите на Министерството. Много се вълнувам, ако сме честни. Притеснявам се, т.е. по-скоро любопитно ми е как ще прозвучи, нали, това представление Службогонци, което е доста актуално в България. То ние тогава гражданите ще умрем от глад, бе! Дай, господин министър! Трупата на Ловешкия театър бе част от фестивала Дни на комедията по покана на театър Куманово, който гостува в Люляковия град на 2 юни с пиесата «Двама изгубени във времето». Според директора на Кумановския театър Сашо Тодоровски, 25-то юбилейно издание на Международния фестивал се радва на голям успех. Тази година гостува театър от Хърватска, България и Сърбия, като всяка година има българско участие. Обходимо е! Публиката е задоволна, ние сме задоволни като организация. От ова година можем да кажем дека фестивалот добива на една по-голема тежина, бидејќи е од награден карактер. Бидејќи до сега фестивалот беше ревиален карактер, театрите настапува ревиално се представува, а сега имаме награди. Награда за најдобар актер, актерка, сценографија, костимографија, режија за најдобра представа. Сите билети се продадени. Според Тодоровски, северномакедонската публика приема отлично българските представления. Доказателство за това бяха аплодисментите и отзивите след Службогонци. Сакам да потенцирам, што беше квалитетно изработена и сценографијата и костимот. Се беше с убава естетика, а особено ми се допадна играта на актерите. Публиката е навикната, особено на овој фестивал, да гледа убави и квалитетни представи. Господа! Имам да ви обадя една благополучна новина. Вие се отървахте от мен и аз от вас. Владата падна!